Представяме от студиото на нашето предаване Делници и от ваше име казвам добър вечер на Слави Василев. Добре дошъл. Здравейте, господин Колев. Човек, на който разчитаме за правилна и точна посока в нашата ориентация за следващите месеци от живота на държавата. Но преди малко Бойко Борисов е казал нещо много интересно. Пак извънреден брифинг. Има огромен шанс за правителство от партиите, управлявали досега, и има още нещо. Оправданието, че имаме червени линии с БСП, не е вярно. Помощта за Украйна е законна, има закон вече. Госпожа Нинова правилно се е подготвила, но това трябваше да го направим преди 2 месеца. Шанс за правителство има огромен от партиите, управлявали досега. Огромна възможност има да се направи правителство. Господин Василев, вие сте. Знаете ли, Бойко Борисов е абсолютен цар на витиеватите изказвания, които остават врати отворени във всяка една посока от спектъра, възможния спектър на действие, да. За да може човекът да си избере кой е най-адекватният съобразно неговите интереси подход. И бъдете сигурен, че най-адекватният съобразно неговите интереси подход, независимо какво казва сега, е правителство в този състав, да, с мандат на БСП, да не се осъществи. Аз бих бил изключително учуден, равняващо се на чудо на чудесата, ако Борисов подкрепи кабинет с мандат на БСП, който е подкрепен от промяната. Може и това да се случи. А вие сте абсолютно прав. В българската, да, политика всичко е възможно да се случи, нали? Но все пак... При тази политическа конъюнктура, съставянето на правителство не клони ли почти към нула? Да, точно така. Това казах, че би било абсолютно чудо на чудесата, ако се сформира, да, правителство с тези партии, които виждаме, защото то няма много различни варианти. Mm-hmm. И който от вариантите да изберем, дали ще е кабинет подкрепен от ГЕРБ и Продължаваме промяната, много трудно, дали ще е ГЕРБ без Продължаваме промяната и всички останали, пак много трудно, дали ще е без ГЕРБ с всички останали. Почти невъзможно е, каквато и да е конфигурация да измислите, без политическите партии, които подкрепят едно такова, един такъв кабинет, да загубят изцяло политическата си физиономия. На когото и да беше дал мандата, не ви ли се струва, господин Радев, нещата вървяха към провал? Абсолютно сте прав. Тук държа да така ползвам случая, че ми зададете този въпрос, защото много хора коментираха последно време, че трябваше мандатът да отиде при Демократична България. Аз самия прогнозирах, признавам, че след като заявките на партиите са такива, може би шансовете се увеличават. Да. Разбира се, президента не се ръководи от приказките по медиите. Имам чувство, той, че той не е знаел до последния момент на кого да го даде. Точно така. Аз съм абсолютно убеден, че вие сте прав. Аз самия го казах по този начин. Той наблюдава и разсъждава и взема решение въз основа на обстоятелства, които се менят почти всеки час в България. Така че шансовете, дали мандатът ще да бъде даден на Демократична България, на БСП или на друга формация... И ДПС изявиха желание така публично няколко пъти. ДПС според мен бяха извън рамките на политически допустимото и те едва ли щяха да получат мандата. Това според вас... Да. Но нямаше да има правителство. Това искам да кажа. Да, но това според вас, господин Василев, не беше ли един реверанс и към избирателите на БСП, които бяха и негови избиратели 2 пъти? Точно голямата така си част. Сега аз не знам каква е интимната мисъл на президента и какви са реалните причини, да, по които той избрал БСП, но уважението към избирателите, към БСП, към ръководството, не бих казал предвид развоя на събитията и отношенията на Корнелия Нинова към Румен Радев. Но въпреки имаше това... Имаше размяна на рози на бомбони, това е в рамките на шегата. Да? Имаше размяна на рози на бомбони, тя 2 седмици преди това нападна дъщеря му по най-грозния начин. Да. Нали? Така че... Той отговори достойно, моите деца учат България. Така че президентът показва, според мен, че независимо какви са личните отношения, той действа съобразно институционалната тежест на администрацията, институцията, която представлява. А като си президент, не можеш да взимаш решения въз основа на това, кой ти е приятен и кой не ти е приятен. По-добра перспектива пред България ли е да сме управлявани през следващите месеци от служебни правителства? Или служебни правителства? Аз смятам, че необходимостта от дебат, който вече върви в обществото, уважаеми господин Колев, дебат за промяна на системата,
дебат, който се продиктува не защото има напористи коментатори като мене, които от много време говорят, че трябва да преминем към президентска форма на управление, а по простата реална причина, че настоящата форма на управление се проваля. И да. Понеже тя се проваля очевидно, на път е да се провали за пети пореден път в рамките на последните 3 години, това ще накара хората да се замислят, това ще накара хората да възприемат президентската форма на управление, защото служебните кабинети, господин Колев, са точно президентска форма на управление. И те не само, че са по-ефективни, не само, че ясната отговорност, която проистича от обстоятелство, че един човек носи отговорност за политиката на кабинета, а не едно мнозинство с едни лидери, които се събират нам къде си да пият кафе. И ние да не знаем кафета, даже кой знаем как гласува и какво да. Точно така. Така че настоящата конюнктура, аз съм от хората, които смятат, че тя е добра за развитието на политическата система, която трябва да се промени. Тя не може да остане така. Той вече, като че ли мачът за следващите избори е свирен. Точно така. Така или иначе. Избори ще има. Тук големия въпрос е какво от това? И аз ви гарантирам, надявам се да има удоволствие да се видим при следващия мандат. О, разбира се. Да. И тогава пак ви гарантирам, че с вас си говориме какво ще правим сега. Дали ние ще вземем известно време, ще смятаме сега мандатите, този онзи, дали някой стига до 121. Дори, да. Но дали ще стигнат или няма да стигнат, сега аз не мога да прогнозирам какви ще са резултатите, но социологията по-скоро говори, че няма да бъдат съвършено различни от това, което виждаме сега. Добре, дори да бъдат различни, да. Те няма да бъдат до степен, в която да може един Бойко Борисов или един Кирил Петков, не дай си Боже, да могат да управляват с малки сателитни партии. Такъв сценарий е много малко вероятен. На мен ми се струва, че това не е възможно да стане, защото те не могат да надживеят своя партиен егоизъм. Точно така. Който възпрепятства да. Политическия процес в България. И представете си едно управление с Нинова, Петков. Бойко Борисов, Петков. Да, те ще се изпокарат и ще започнат на втория, третия месец абсолютно. Или ден даже. То няма как да, няма как в тази конюнктура с тези хора, при тази политическа система, ние да имаме политически процес, който устойчив. Аз затова не много давно, но тук, откакто има служебни кабинети на Радев, да казвам, че българите трябва да свикват да бъдат управлявани от президента на този авариен режим, който е сега служебния кабинет. И колкото повече служебни кабинети управляват, толкова повече хората ще свикнат с тази идея. Ама ето, например, Борисов, понеже го цитираме днес, тъй като преди малко завърши брифинга, според него държавата се е превърнала в сбор от агитки. Но нека да си кажем, кой предизвика тези неща? Кой реализира тази идея да има толкова агитки в България? Мисля, Борисов е един от основните лидери на агитки. Той е лидер на най-голямата политическа формация и като такъв има особена заслуга за това, те не могат да се понесат. Например, когато и Костадин Ангелов, мисля, че днес беше, когато каза, че единствено те не са искали да има избори, аз бих задал въпроса, защо свалиха правителството на Петков, като не искат да има избори? Кой не искал да има избори? ГЕРБ. ГЕРБ, както казах в началото, са царе на витиеватите изказвания. Там днес, като се каже сутринта добро утро, трябва да си сигурен дали не е добър вечер. А има ли вариант сега някой да стане така, че да бъде подкрепен кабинета на БСП и след 2 месеца да го свалят? Това го видяхме, да. Честно да ви кажа, малко ми се струва вероятно това. Това би се случило само ако партиите искат да си измият физиономията. Да, хипотетично говоря, да. Ако партиите искат да си измият физиономията и да кажат на избирателите, ето, видяхте ли, всички казваха, ние не се разбрахме, но в крайна сметка ние успяхме да се разберем. Да, но те няма да направят тази глупост, защото това би било глупост, по проста причина, че този кабинет, ако бъде гласуван, какъвто и да му е състава, не мога да прогнозирам, които и да са партиите, които биха го гласували, той би бил пагубен. Първо, той би бил с изключителен кратък хоризонт и живот. Второ, и той няма да произведе абсолютно нищо, освен да разочарова хората още повече от случващото се в България. Не ви ли прави впечатление, това е мое мнение лично, че партиите говорят повече за избори, а не за перспективи пред страната? Точно за начина, така, по който трябва да се ръководи тази държава. Те не могат да говорят за перспективи, защото са свикнали перспективите те сами да си ги определят, когато се съберат на лидерска среща. Да. И аз ви гарантирам, че
властта на, на политическите лидери, когато се съберат на лидерска среща, е огромна. Това са, сега ще съберат Корнелия Нинова, Кирил Петков, Асен Василев, Бойко Борисов, не знам там, Христо Иванов още, кой ще дойде. И това са реално 6-7 човека, които биха могли да държат цялата власт в ръцете си. Те не са свикнали да разсъждават България 10, 15, 20 години напред. Техният хоризонт е 6 месеца, една година най-много. Защото те след една година, ние видяхме, Кирил Петков издържа 5 месеца в тая конюнктура с 4 формации. Те едва ли могат да издържат повече от... Ама те и БСП започнаха вече да се поразцепват, защото членове на пленума не са казали Нинова веднага да върне мандата. Аз се очудвам на колко устойчив е процеса в БСП и как търпят това, което се случва там, но така, някои неща в България са много устойчиви. БСП е едно от тях. Лошото е, че вече има голям разлом между политиците и между нас, хората. То лошото е, знаете ли кое е лошото? Разломът по същество е лошо, разбира се, но ефектите от този разлом са много лоши. Те са пагубни. И те са... Ние сме, България по същество се е превърнала в една малка европейска държава, чието спасение е единствено идва от обстоятелството, че ние сме закачени за един локомотив, последния вагон на локомотива Европейски съюз, част от Запада, който спомага и нашата икономика да работи и да се развива по някакъв начин. Да, въпреки, въпреки, че държавата нито помага, нито е в състояние да подпомогне някой сектор, нито е в състояние да измисли някоя нова ново поле за развитие на икономиката. Държавата е в състояние само да пречи, или ако не пречи, тя е в състояние само да произвежда корупция чрез разпределяне на обществен ресурс. Това беше апропо мотото на Бойко Борисовото управление по време на 13 години. Той с какво ще го запомним? С това, че имаше пречиствателни станции и нови магистрали, от които излизаха безброй много пачки, чекмеджета и кюлчета. Той беше казал, че... Това не е държава. Това е... Пак казвам, българите с тази политическа система, те спокойно могат и без държава. Ние можем да ни ръководят от Брюксел, трябва да има кметове, общински съветници. Това на централно изпълнително ниво в България сравнително ненужно. И до там го докарахме. Разбира се, това е крайна оценка, което казвам, съзнавам, че като политически коментатор ще накарам пак поредица от хора да се замислят, но реалността е такава. И ние сами си го направихме такова. Затова казвам, че това разминаване, за което вие говорихте между политическа класа и хора, то е до такава степен голямо и разломът е огромен, че аз се чуда на следващите избори какво ще накара хората да гласуват? С кой аргумент ще накарат избирателите на ГЕРБ? Не ви ли се струва, че по-малко хора ще отидат на изборите, отколкото предния път даже? Това имам предвид. Чудя се с каква сила партиите ще накарат хората да отидат да гласуват. С каква сила ще накарате избирателите на Демократична България, на ГЕРБ, на Продължаваме промяната. Те пак ще се говорят едни и същи празни приказки, от които ни излезнаха мазоли в ушите. Те, мисля и нещо друго. Измориха се партиите, изморихме се и ние като избиратели. Къде е спасението според вас? Нов модел на управление, нов модел на партийно строителство. Истината е, че спасение, колкото и да си казваме ние, че трябва да го намерим, ние ще продължим напред без да го намираме. Да. Държавата ще продължи да функционира по начина, по който се случва. Смятам, че аварийният режим с служебните кабинети на президента са една доста добра алтернатива и ние трябва да свикнем да ги гледаме в някакъв хоризонт от време. Добре. В някакъв момент ще има правителство, но доколко то ще бъде устойчиво и успешно, аз съмнявам. Вие бяхте човека, който каза, че следващия служебен премиер няма да бъде Галабдонев, а Пеканов. Какво ви дава Пеканов? Това е прогноза, която направих. Съзнавам, че е сравнително рискове да се правят подобни прогнози, защото аз нямам информация да знам дали това ще бъде така или не. Да. Но политическото съзвездие ме кара да вярвам, че именно за менюто, което си говорихме преди малко на следващите избори, че хората ще трябва отново да избират между Продължаваме промяната и ГЕРБ по същество и разни други по-малки партии,
реално означава, че има нужда от нов политически субект. За да се появи нов политически субект, който да има легитимност, единственият начин е той да бъде подкрепен от президента по някакъв начин. А неговата подкрепа какво е? Да направиш един млад човек, министър-председател, да покаже неговите способности, ако той, а той има, аз съм убеден в това. Има и какво да учи, разбира се. И да му изградиш биографията до степен, в която той би могъл да предложи, ако не нов модел на управление, то поне нови хора, които да се надяваме, че ще бъдат по-успешни от Кирил Петков, който самия президент призна, че беше грешка и апропо чест му прави, защото политиците в България не обичат да си признават грешките. Той употреби една доста така силна дума, шарлатанин, да. Но чест му прави на президента, че той не се отказва да дава път на млади хора напред. Надявам се да даде път на други млади хора, които да изведат тази страна от този ужасен батак, в който се намираме. Вие виждате какво става даже и в столицата. Едни жълти павета видяхте. Не бе, то човек където и да погледне, да. Вижда, че аз ви казвам, властта... От едната България... страна лампите, примерно 100 лева, от другата страна на улицата 500. На ниво местна власт, на ниво централна изпълнителна власт, на всяко едно ниво от властта в България, винаги корупцията е повсеместна и държавата се управлява по абсолютно неадекватен начин от много години насам. А според вас, господин Василев, по-малка щета ли ще бъде за БСП, ако не се реализира мандат, отколкото ако се реализира? Евентуално. Много зависи как ще се реализира. Да. Ако се реализира, сигурно ще бъде по-добре, отколкото да не се реализира. Но пак казвам, много зависи с какъв хоризонт от време, какво ще успее да свърши този мандат на БСП, с подкрепен от ГЕРБ и от Продължаваме промяната. Аз не си представям те да свършат нещо, кой знае колко полезно. Има и други леви политически проекти. Нека не забравяме тази... Има, но те къде са там? Те са далеч под бариерата, така че... Има хоризонт за нови партии в България, но хоризонтът ще е за онези партии, които успеят да си намерят лидер. А лидери не се срещат лесно. Да, прав сте, но виждате какво става. Ние сега като избиратели, като хора, които сме извън политиката, разбираме, че резултатът е предизвестен, както вие казахте преди малко, но тези, които трябва да го разберат, те живеят друг свят. Чертаят си едни червени линии и толкова. Затова ви казвам, че трябва или хората да се сменят, или системата да се смени. Рано или късно ще се случи едно от двете, убеден съм. И трябва да изградим нашата представа за държава. Каква трябва да бъде тя? Тя нашата представа за държава е... Ние сме хората си изградили, убеден съм. Хората искат да живеят в една държава, която не ги краде и която се грижи за здравето и благосъстоянието на хората. Много е просто, но на практика много трудно се случва. От цялата тази ситуация, как виждате позицията на господин Гешев? Позиции, тема по разни въпроси. Напоследък. Аз не смятам, че той ще изкара мандата до край. Въпросът за съдебната система е огромен. Ние го слушаме от същите тези политици продължение вече на не знам колко години. Абсолютно нищо не се случва и това трябва да стане. Това стана ясно и за 6-годишното дете. Политическата класа е в тупик, тя е в застой. Да. И съдебната система е една от многото неща, които трябва да се променят в България. В края на краищата, мнението на Слави Василев, кабинет, правителство едва ли ще има? Правителство няма да има. Аз подозирам, че президентът Радев ще продължи да управлява. Надявам се той да даде път на Атанас Пеканов, да. Защото той има много сериозен хоризонт. И ако не се променят хората, ще се промени системата. Ако не се случи едно от двете, българите просто няма да го изтърпат. Но пък ще бъдем търпеливи до следващите избори. Защото от нас зависи кой ще влезе в сградата на парламента. Това звучи добре, но на практика не съм сигурен, че това ще произведе нещо. То от нас зависи, ама когато менюто ти е ГЕРБ, Продължаваме промяната, Демократична България, БСП
и другите там, да не ги изреждам. Възраждане. Възраждане, ДПС. Възраждане, между другото, има потенциал, но да. То е друга карта. Един последен въпрос, много кратък отговор ще ви помоля. Какво е вашето мнение за референдума, който се инициира за еврото от Възраждане и от една организация Бащино огнище? Те спорят. Вижте, това е технически въпрос. Той е политически въпрос, но политически, който засяга икономиката ни пряко. И съответно покупателната способност на българина, така или иначе най-ниската в Европа, със сигурност ние трябва да я пазим. Трябва внимателно, и тук ролята на Българска народна банка ми се струва е дефицитна, ролята на политиците отново е дефицитна, да излезнат да обяснат на хората консенсусно там, всякато се събират лидерите, и да вземат да обяснат на хората, ако всички тези лидери смятат, че еврото е добре за България, да обяснат защо. Да отговорят на страховете на хората, които се притесняват легитимно според мен, че въвеждането на еврото ще се отрази отрицателно върху покупателна способност на хората. Но това е един от многото дефицити, които ние виждаме в България. Той не е единствения, не е последния. Много ви благодаря. Благодаря ви за днешното гостуване. Слави Василев, политолог, бе гост в днешното издание. Реклами и след това продължаваме с останалите гости.